Здравейте, аз съм Стефан. Днес ще ви представим две иновативни и леки предложения от серията Nightnis, които са много подходящи за лятото. Първият модел е по-лайфстайл насочен, казва се Scout и той е най-лекият кец, който досега сме имали в нашите колекции. Лекотата му се дължи на подметката, която е от STI Evolution пяна, която Търтито използва за своите сноуборд обувки. Тя е изключително лека, гъвкава и в същото време доста здрава, което я прави изключително удобна за лятото. Горната част е доста проветлива, което заедно с антибактериалната стелка прави най-подходящия вариант за летните жеги. Както вече казах, Ethnic Scout е преди лайфстайл насочен, така че ако искате толкова лека и удобна и проветлива обувка, с която да може да карате примерно скейтборд през лятото, ви представяме Highlight. Той също е с STI Evolution подметка, което го прави почти толкова лек, колкото Scout и е подсилен в оли зоната, също така и в петата, което го прави по-подходящ за екстремни спортове. Както вече споменах няколко пъти, тези две обувки са уникално леки, за да докажем колко точно леки са, ще направим един малък тест. Приготвили сме ви електронна везна, за да правим сравнение на теглото между двете моделчета и един средностатистически кец. Взимаме обикновения кец, слагаме на везната и тя показва точно 430 грама. И ето сега правим сравнение с улекотения Ethnic Highlight, който, както виждате, е 235 грама, което е наполовина по-леко от обикновения кец. И за финал ще направим тест с Ethnic Scout, който тежи изумителните 165 грама. За финал ще кажем, че и двата кеца са с добра кауза. Те са част от проекта на Ethnic, стартираш през 2011 година. Buy a shoe, plant a tree, което означава, че Ethnic ще засади по едно дръвче за всеки закупен чифт в Бразилия и Коста Рика. Цената на Scout е 129 лева, цената на Highlight е 179 лева. Имаме ги в различни цветове, които мога да разгледате на сайта ни contraband.bg. Това беше всичко от нас и ще се видим следващия път.